Тази е около 3 милиона евро. Ако се оплаквате, че вашия автомобил е с алуминиево окачване, сетете се, че някой има Lotus с карбоново. Не прилича на спирита в екстази. Пише се ТИС. Какво ще кажеш? Ето изчета. Има наистина, наистина от всичко, ама от всичкото най-интересното. Алфа Ромео Трофео. Определено си заслужава да се посети това място. Като в кутийки на Бораго са наредени. Ето ги голфовете. Чакат да тръгнат за Перник. Я да видим сега какво има тук. Има много неща. Алпин. Реница. Едно време в България имало няколко сглобени такива, не такива. Малко по-старички. Много красиви купета. Мишелин, Алпин, Алпин, Алпин. Между другото не съм много сигурен къде сме, защото това е нещо като хотел. Има 7 ресторанта. Оп! Това мисля, че е една от първите коли амфибии. Как се казваше? Амфикар, да. Как да се казва, ако не амфикар. Та-да, и е пълно с всякакви автомобили. Някои, доколкото знам, имат и цени. Някои от тях се продават. Някакво спешъл Porsche 911 ST, надраскано с златен спрей. Има кейдж. Отвътре с много готин салон. Шмъркащи немци. Така има дървена кола. Еми да, това едно време е било депо, локомотивно депо. А това какво е по дяволите? Нещо, което е возило Поршета най-вероятно. Те е единица. Не баре. Лебедка и дървения. По-интересно е как се е качвала колата отгоре. Дървен 300 SL Roadster. Направен е от ето такива малки дървени плочки. Нагоре по клетките има Alfi, Lambota, Porsche, много старо Porsche, BMW, Alpina и Ferrari. Най-големият в света стъклен гараж. Random Giga и монокок от болид от Формула 1. Racing Condition. Моя волана и не чак до там удобна седалка. Предполагам, че от Формула 1, де. Може и да не. Още едно Porsche. Явно както Lamborghini и от Porsche правят или са правили трактори. А до него е някаква DTM топалка. Не имам представа какво е, не ги следа тия работи. Ма якото е, че гумите имат същия цвят трим. Купето. Не прилича на спирита в екстази. Пише се ТИС. Един наистина, наистина голям звер. Това му окачването и всичките тия връзки трябва да бъдат гресирани редовно. А от тук предполагам се настройва за различните режими на возене. Едно време не е имало пластмаса. Всичко е алуминий, бронз, желязо, кожа. Въжета, плат, дърво. Много интересна машина. А това вече е спирита в екстази. Rolls Cabrio. Това е отделението на Brabus. В момента е затворено, но само вижте за какви джанти става въпрос. Колко цол е това? Не знам, ама е средната е голяма, колкото G-класата. Миксери, продадене, да, както казах, голяма част от автомобилите тук се продават.
Ето, и този се продава, жената го чисти. 38 000 евро. Special BB Lambo, 440 000 евро. И Viper, първа генерация. Тоест, то по-новите, 2001 година с твърд таван. 120 000 евро. По много интересен начин му стои евро номера отпред. International. Много, много злобно БНВ. И това го виждам за първи път на живо. Corvette Stingray. Още един американец. И той се продава. 660 000 евро. BB Porsche. Некъв джип Фиат. Още един джип Фиат. Още един джип Фиат. И още един джип Фиат. JDM GTR. С десен вулан. Не се продава. И това не се продава. А на това Ферари пише No Reserve, което най-вероятно означава, че предстои да отиде на търг. На горните редове има още по-интересни коли. Но, за съжаление, не могат да бъдат видяни толкова добре. Ето, това е един изключително рядък автомобил. Нещо като Z3, само че за богати. Болида на господин Кунимицу и господин Кенджи. Порше. Кофти той, че отстрани няма табелка за експонатите, може би защото те постоянно се местят. Още някакъв болид, Lotus, British Racing Green. Този не изглежда като да е много удобен. Но много, много, много готин. Много яка цветова комбинация. Ако се оплаквате, че вашия автомобил е с алуминиево окачване, сетете се, че някой има Lotus с карбоново. Гумите ще изкарат още един сезон. Ето, за това става въпрос. Дойдохме си на думата. Какво ще кажеш? Ето, изчета. Това трябва да кажа. Това е една яката кола на земята. 540-ка. В студиото на BMW има две МПТ-ци и една 540-ка. Big Boss. Един състезателен 300 SL. Прозорците са от поликарбонат. Броните липсват. Наистина много, много красива машина. Като стана въпрос за красиви машини, тук имаме една от най-красивите произвеждани някога. BMW 507 от 1958 година. Може да бъде ваша между 2 и 2 милиона и 300 хиляди евро без таксите на аукциона. Наистина много, много яко купе. Аз си представях много по-малки, но реално се доближава до размерите на едно модерно купе. Дори гумите му. Това не знам какво е, 15-ка или 16-ка с една гигантска гума върху нея. Като диаметър се доближава до новите нископрофилни 20 кусурцова джанти. Има още BB Lambo, там има едни наистина интересни коли. Морган. Обикновено някой от тях има един такъв модел. Ето, фаровете са един срещу друг, се едно се е забил в някой стълб, ама аз не виждам такъв. Тада. BB Lambo. Това е между 160 и 180 хиляди евро. Това е между 320 и 360 хиляди евро. Какво се води? Техника.
Huracan техника. Aston Martin. Jeep Aston Martin. McLaren. А това пише McLaren, а всъщност е някакво закрито Porsche. Още Porsche-та, още McLaren-и. Danger. Това е опасно, има тук високо напрежение. Трябва да се внимава. Трябва да се внимава с новите автомобили. Ахтунг, ахтунг. Това е интересен като бомбон е. AMG GT Roadster 175 000 Euro V8 Biturbo. By the way, тая кола се едно аз съм я боядисал. Не знам дали може да видите за какъв портокал става въпрос. Брат му и на този положението е подобно. И за 230 000 евро толкова. По-старо мерцедесче и едно наистина старо Ферари. Даже и на промоция 90 000 евро. Един от по-ранните грантурери на Ферари. За разлика от на модерните автомобили, вентилационните отвори едно време са били истински. Етриска купе и една малка сладка Алфа. За 50 000 лева, Джулия 1300. Гигантски въздушен филтър, два карбуратора, два разпределителни вала и само 4 свещи. По-късно Алфа обича да слага по 1000 свещи на двигател. А тук си имаме самата Ангела Меркел. V12 S600. 98 година на 77 000 км. Нищо не пише за пари. Отвътре е малко грозничък, бежов светъл, стойки за чаши и толкова. Маклара ни да искаш. Дори има сена изпълнението, който е пълен с всякакви перки, задкрилки, дупки, карбонки, въздуховоди и каквото се сети човек. И гигантското задно криво. Този автомобил също се продава и цената му е от 1 900 000 до 2 100 000 евро. Сега знаеш ли как се чувствах, като ме заведеш в мол? Само че това не е мол, а е много, много по-яко. Има наистина, наистина от всичко, ама от всичкото най-интересното. Тези едно време не се смятаха колекционерски и не се смятаха за кой знае какво, дори си спомням като бях малък в 5-6 клас, в мобилето имаше такива за по 3-4 хиляди лева. Сега може да се опитате да потърсите такъв автомобил за 3-4 хиляди лева. Имаме си американска секция, която вози, това не е американски мотор, това е Алпино. Не знам какво е Alpino, но със сигурност не е американски мотор. Пикапа е Chevrolet 3100. BMW Hot Rod. Модерна електричка, приличаща на BMW от едно време. Мисля, че тия неща се произвеждат в Италия. Микро. Нещо като Citroen Ami, ама по-голямо и доста по-скъпо. Има и два Широна. Един черен и един доста странна комбинация. Бяло и бургунд. Брат, защо не знаеш на къде се обърнеш? Навсякъде има наистина, наистина интересни автомобили. Ама не интересни автомобили. Не обичам думата, ама уникални може би е правилната дума.
още един англичанин. Ролс-Ройс се на Мохамед Али. Дали се продава? Не, изглежда, че не се продава. Но това може би била някога автентичната негова титла. А може и да не, не знам, нямам представа. Silver Shadow. Тук не има такива работи като в България. Да пише на английски, отдолу български. Всичко е на немски. Още поршенца. Това е с изкачащи фарове. До него имаме корвет. Какво отгоре? Да, еми висъти от тавана болиди. ...911-ката на Барби и една кола, която не всеки може да кара. И доста хора се пребиха с нея. Едно време в Top Gear Кларксън ни показа съединителя, който тежише нещо от сорта на 2-3 кг целия комплект. Супер сток. Ами това е... в Америка е малко расистко, но тук в Германия явно още не знаят нищо, че са супер евроатлантически. Но по-интересното е, че тази кола е с два гигантски въздушни филтъра. Две гигантски тави и на нея пише супер сток. 426 кубически инча. И иначе казано, тук не пише кубатурата, но пише, че е 1 от 3 и струва 200 000 евро. Ма звари, защо къс? Много странна комбинация, така разминати два карбуратора. Линкълн. Виж как са седахи си. Те на повечето американски са така, но пред мога да седнат също трима човека. И тук има доста тунинговани мотори. И един Da Vinci Harley. Knucklehead. Ей тия, ето са нещата отгоре на главата, защото приличат на кокълчетата на Юмрук. И затова им викат Knucklehead, но това е зверски, зверски къстъм мотор. Тук в Европа предполагам, че е правен. Гумите му са огромни. Но не е грозен, не е грозен определено, ако може би го нямаше това американско знаме. И беше някаква ръжда, някакъв рад. Ще да е по-яко, ама човек така си го е направил. Въпреки че като гледам това е снимка от Америка и най-вероятно е сглобен там. И готина машина, във всеки случай определено готина машина, а това е по-скоро японски стил. Не имам представа какво е. С два карбуратора, трицилиндрово ли е, не имам представа. Това е било едно време Z1000. В Лудия Макс беше KZ1000. 4 цилиндров карбуратор с въздушно охлаждане. Много як звук вадат тия зверове. Беневенца, Поршенца, Ферарита, Лотоси, Геги, Моргани, Алфа Ромео Трофео. Наистина, наистина много рядък автомобил. Първият собственик конкретно на тази кола е била фабриката Алфа Ромео и е била направена за някакво състезание, VIP състезание в Монако през 93-та година. А такова нещо виждам за първи път. Bitter Diplomat 5.4 V8 76-та година. Ето господин Ерих Bitter. Не е лошо ми, за някакво Ламбо или Ферари от тези години. Това какво прави тук? Не знам, готин спек е. British Racing Green и вътре с кафява кожа. 59 000 евро. Пише, че тази лампичка често светва. Това е нормално за марката. Все пак това е полу BMW. Тойотка, тези нямат лампички.
Но пък струва 200 000 лева. Самба. Версията с малките прозорчета отгоре се води самба и е доста по-рядка. Има си стълбички до багажника на покрива. Разни произведения на изкуството за 5000 лева. Още един British Racing Green. И Абартче. Абарт 125TS. Мотор 130TS. Конски сили 140, 83-та година. 27 000 евро. Само вижте за какви седалки става въпрос. Супер яка количка. И гумите са и много шанта. 185 на 45 15. Съвременният опит на Ламбо да съживи кунтаж. Доста сполучливо по мое скромно мнение, но не е като оригинала. За сметка на това пък е доста по-скъпо от оригинала. Тази е около 3 милиона евро. Мисля, че за около милион долара може да си купиш истински кунтаж. Интересно ли ти е? Един състезателен автомобил. Шасито не е боядисано, чист алумини от 48 година, двигателя е на BMW, BMW 328, 6 цилиндров. Тигров и ламбота. Кейтрон ли е това? Пише Хаябуса. Да, не знам дали е Кейтрон, но определено има двигател от Хаябуса. А лично за мен, това е едно от най-красивите ферарита, произвеждани някога. 458 Италия. Емки, Астън Мартин, Карман Гия. Много красива кола, но нормален човек не може да се вкачи в нея по никакъв начин. Шелби Кобра. Още Форд GT. Втора реплика от да изчезне за 60 секунди. SLR. А това нямам никаква представа какво е. Ама е широко, колкото 2 SLR. Гледам, не ги карат много по морето. Браво с Shadow 500. Шергенер, Кунде, Вилен, Данке, Фюринтер, Вирде, Братен, Зизар, Гюнбе. Пиши да им се обадиш, ако искаш да си го купиш. Както казах, това не е само музей, а и хотел. Това са хотелските стаи. Сутрин се събуждаш и виждаш ето такива неща под прозорците. Определено си заслужава да се посети това място. Като в кутийки на Бураго са наредени. Леко продуктово позициониране. Но пък няма нищо лошо в това. Стига да е направено яко. Оригинален и нереставриран шестак. Не, това не е Балканче, а е Мото Гуци. Тук си правили среща анонимните BMW-сти. Хвалят се кой какво си е счупил. Колата е достатъчно бърза само тогава, когато сутрин застанеш пред нея и си достатъчно оплашен, за да я отключиш. Валтер Рьол. Той човека наистина е бил изплашен по едно време, защото когато е карал за Ауди, мисля, че се отказал от етапите в Финландия, където са били доста скокове. Една кокошка. Това не е кокошка, тия са катастрофиралите. Обикновено така става с италианските отбори и една гъска го хапе за седалището. Това му е преведено грешно. Не може да се държи с колата как като с човешко същество. Колата има нужда да бъде обичана. Валтер Рьол. Според мен е преведено правилно. Според мен е това извратен. Шлема на Ники Лауда от 84-та, Алонсо 2005-та, Дейман Хил 94-та, Хакинен и разни... Оп! Имат си шлеми на Сена от 88-та година. В началото се оглеждах, но не успях да намеря колата на мечтите ми, затова реших да я построя. Фердинанд Порше. Пожелаваме му успех, ако беше в България. Ето, спокоен, махаме се. Това беше Моторлор от Мюнхен, който има път, може да го посети. Определено си заслужава. 24 часа е отворено и вход свободен.